Здравейте отново с въпросите и темите, които ви вълнуват. Роската 73, не знам точно кой е Роската 73, но задава въпрос, свързан с бъдещето на Никола Цолов. Има ли шанс той да влезе в Формула 1 и евентуално да спечели световната титла? В крайна сметка, трудно е да се види напред в бъдещето. Според мен Никола би трябвало да извърви един доста дълъг път, за да стигне до Формула 1 и да получи този шанс. За сега е твърде рано да се каже дали ще успее, дали може да направи всичките тези сезони, за да достигне до Формула 1. Според мен той има таланта да го направи, но е изключително тежък пътя, който трябва да измине. Виждате, във Формула 3 тази година той се сблъска с доста по-сериозни проблеми, отколкото във Формула 4. Но всичко това има обяснение. Първо, колите са много различни. Аз правих интервю с него в Австрия, което е на сайта ни. Той ми обясни каква е разликата между Формула 4 и Формула 3. Различните гуми, които се използват. Всичко това е техника и начин на работа, с която той все пак трябва да свикне. Те го хвърлиха в дълбокото, имам предвид менеджмента, който е около него, директно във Формула 3. Там също него има много момчета с много повече натрупан опит и с едноместни формули, и с Формула регионал, познавайки пистите. Част от тях правят и частни тестове, които са извън програмата, с боливи от формулата или сходни варианти на техника, които получават много повече натрупвания на познания. Така че, за да пробиеш и да стигнеш до формула ти трябва да се пребориш до формула 1, ти трябва да се пребориш с всичко това, да имаш изключително сериозна спонсорска подкрепа, която идва често пъти дори на супер високо корпоративно или дори държавно ниво. Нали? В крайна сметка, за да се направи една подобна пътека, има изключително голяма нужда от средства, от подкрепа, от развитие. Никола има наистина огромен усет, страхотно развитие. В състезанията той прави буквално много силно представяне в дълги серии от обиколки. В същото време, примерно в някакви конкретни ситуации, особено в квалификации. Той не може веднага да извлече всичко от конкретната ситуация. Не го извеждат често пъти. Аз, примерно, бих оправил някакъв упрек към неговия рейс инженер, че спазват винаги една и съща много стандартна процедура. Той винаги е в трафик, в група от пилоти в квалификационното представяне. Не може да излезе така по един великолепен начин. Това е моето мнение в чиста позиция, за да покаже максимума, на който е способен. Но според мен пак е въпрос на време. Според мен това, което те задължително тя да направят, е да остане поне още един сезон във Формула 3, за да може вече да видим онова, което виждаме при Марти. Самия той ми каза, и той Марти миналата година имаше много тежка първа година във Формула 3, но последното състезание буквално взе точки, виждате, тази година се бори за титлата. Необходим е опит, няма как, просто е много, много важно да се премине при всички стъпала на развитието, за да стигнеш до Формула 1. И смятам, че има абсолютно всички качества, за да стигне до Формула 1. Оттам насетне има изключително голяма доза шанс да попаднеш в правилния отбор, в правилното време, за да се бори за титлата. Вижте, толкова много пилоти има, които са минали през Формула 1, които са във Формула 1, които според мен имат качество да бъдат световни шампиони, но не са в автомобил, който може да им позволи. Автомобилният спорт и в частност формулите са такава дисциплина, в която ти нямаш никаква възможност сам, единствено сам да изявиш качествата си. Просто всичко зависи от техниката, с която разполагаш, от отбора, с който работиш, от връзката, която имаш с всеки един член на този екип. Много е дълго и много е сложно и наистина според мен има много, много варианти, при които ти трябва да развиваш кариерата си. Само пожелаваме му успехи и лично аз му желая и доста шанс, защото от това зависи страшно много. По някой път просто едно състезание, което се развива по някакъв странен начин, може да ти даде страхотна възможност да продължиш напред. Само си спомнете какво стана с Ник Девриз. В крайна сметка, окей, сега той вече е изваден от Алфа Таури,
Но Ник де Врис направи едно великолепно състезание на Монца и попадна във Формула 1. Нали? Просто едно единствено състезание, там имаше шанс развитие на ситуацията. Окей, той успя да го вземе по възможно най-добрия начин и стигна до титулярно място. Окей, не можа да го защити, нали? И така нататък. Но това са неща, които много зависят. Според мен той наистина ги има, възможностите, качествата, таланта, и тя да бъде добре развит и тя да бъде добре управлявана кариерата му. По време на състезанието в Австрия аз говорих и с менеджерите му, в крайна сметка семейството му ме запозна с тях. Нали? Те обещават, че ще направят всичко за него, за да върви добре кариерата му. Те са заинтересовани да върви добре кариерата му. Въпросът е дали наистина ще има точните решения в точния момент, за да стигне до Формула 1. Това е което може да се каже. Иначе аз не мисля, че някой изобщо си прави илюзиите, че примерно по един по друг начин той ще бъде подкрепен от българска компания или ще се случи това, което, да речем, се случва с финландските пилоти, които си помагат един на друг, нали, в поколенията, изтеглят се нагоре в стълбицата. Виждате поляците какво правят, в крайна сметка една петролна компания като Орлен инвестира толкова много пари, само и само Кубица, който в крайна сметка не е в оптимална форма от много години, и да бъде част от Формула 1. Нали? Това са неща, които се случват по света, но не и у нас. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно скоро.